Окей, знам, че съм дърт, но днес като видях Тръмп буквално да флиртува с Мамдани, си помислих, че е AI. За тези от вас, които живеят под камък, Мамдани е новият кмет на Ню Йорк. Млад, свежар, мюсюлманен, от индийски происход, роден в Уганда. Всички се бяха стреснали, че ще направи научаването на арабски цифри задължително в училище. По време на кампанията му много се джавкаха с Тръмп. Днес се срещнаха на живо за първи път и стана някакъв броманс. Изгледах цялата половинчасова пресконференция. И да ви кажа, те двамата бяха толкова мазни с един друг. Вижте тук как бюрото направо лъщи. Oh yeah, buddy, you can call me fascist. Виж как го гали просто. You can call me whatever you want. Макар не е изключено, че Тръмп вече има Байден брейн, си е помислил, че цялото това време Мамдани го е наричал фешън. Тръмп е бил толкова умаян от харизмата на това момче, че дори направи публикация в там неговия твитър на разни носталгични снимки и дори в една от тях е само Зора. Вие разбирате ли, че за нарцисист като Бай Дончо, какъв комплимент е да качи снимка само с тебе, без той да присъства в нея? Направо, дали така Тръмп щеше да третира Зеленски, ако е носил костюм до срещата? Тръмп сигурно не е докосвал жена си така скоро. Нито е погледнал синовете си така някога. Това е лицето на горд баща, който се фука с сина си след победа, нали? И макар всъщност това е втория път тази седмица, на което Тръмп се е гадаличкал с мюсюлманен, явно ги предпочита рязани. И да изключим, че има сигурно леко ниво завист тук, колкото да е изкуфял, мисля, че има някаква стратегия. Защото когато така показно показва уважение, той успя да удари демократите там, където най-много боли. Ако не сте следяли, по време на кампанията му, демократите много го плюха. Толкова го плюха, че разочароваха голяма част от електората им. Дори продължават да го агитират и да са му в опозиция. Тръмп знае доброто отношение между тези двамата, ще създаде напрежение между самите демократи, но те двамата имат нещо много общо, което е кост над всяка друга политика. Това, че са нюйоркчани, бро, you're from New York. Дори са от същия квартал, Queens. И колкото да се спекулира с как да се отнасяш с диктатор, човек сякаш винаги ще подведе някакво разбирателство, ако му докосваш корените. Всеки, който смята, че тези пичове ще са врагове, не познава Ню Йорк. Нито нюйоркчани. Ви дам пример. Аз дълго време съм живял в квартала на Бруклин, Бушуик се нарича. Този квартал е известен с ортодоксални евреи и хора от Карибите. Значи нагледно тези две демографики се мразиха. Рядко се мешат и постоянно се гледат на криво. Но винаги сякаш имаше чувството, че нещо ги обединява. Ако дошъл момента да ги защитават съседа, щяха да го направят въпреки разликите. Не знам как да ви го обясня, but it's like the New York attitude, you know? И смятам, че има още едно важно нещо, което трябва да преглътнем, и това не е спермата на Мамдани, колкото на някои хора им се иска. Е, че това момче не е истински социалист, ай молите се. Той се е приструвал над социалист, защото знае, че е било политическо изгодно. Той уж и нашите политици са противници и после зад кулисите пият кафе. И като само някакъв кмет на американски град, макар един от най-големите, няма чак толкова правомощия, отколкото си мислим. Структурно не може да прави нищо. Всичко е парлама. Мисля, дори българските кметове имат повече власт в сравнение с държавата, отколкото американските. Тези гласували за Мамдани, както и тези гласували за Тръмп, са една и съща порода, защото смятат самата система може да поправи себе си. Само ако изберем подходящ политик, не става така. Има доста структурни неща, които трябва да се поправят и нито един от тези мъже ги споменава. Ако не сте се усетили до сега, политиката е просто театър, което настройва хората един срещу друг, за да не се усетят, че системата ги ограбва. Независимо кой е на власт, защото такава е системата. Решенията на Мамдани за Ню Йорк са неща, които така ли че са правени в миналото и хич не са социалистически и реално нищо не постигат, освен да хвърлят прах в очите на хората, както например кметът на Пловдив да се снима да сее дървета в костюм, за да ни се подмажи и да не обръщаме внимание към инфраструктуралните проекти, от които се крадат милиони. Сега чак осъзнах защо този тунел до Кичука все още се копа, защото лопатите са ангажирани
ангажирани сеят дървета. И ако нещо, това показно приятелство между тези двама необичайни другарчета е в политиката, винаги има начин опоненти да си стиснат ръцете, стига да намерят сходни интереси.